matemator.bg. Здравейте от екипа на Математор.bg. Сега ще ви покажем какво представлява онлайн класната стая на Математор. В раздел Справочник сме събрали в тези картички целия материал по математика от учебниците за 6 и 7 клас. Те подпомагат визуалното запомняне и разбирането, служат за бърз преговор и онагледяват основните концепции. Например, какво е симетрала на отсечка? В раздел Матури сме събрали множество матури, давани през последните 15 години, както и наши авторски варианти. Например, първа задача от 2024 година. Решението е показано подробно и нагледно. Стъпки. Верен отговор. В. 1,25. Раздел Типове задачи е ключов за подготовката за НВО след 7 клас. Задачите са разделени в 25 типа, а усвояването им е решаващо за добри резултати на матурата. Например, задачи от правоъгълен триъгълник, каквато е задача 16 от 2021 година. Какво е дадено? Триъгълникът е правоъгълен. Ъгълът е 30 градуса, а тази отсечка е ъглополовяща. Какво се търси? Дължината на отсечка BC. Решението е показано на стъпки. При всяка стъпка се използва по една картичка от справочника. Така се прави връзка между материала от учебника и задачите и се затвърждават знанията на учениците. Ключовата стъпка тук е, че катет CL е 2 пъти по-къс от хипотенузата AL, защото този ъгъл е 30 градуса. В случая верният отговор е 27 см. Раздел Бяла дъска. Водим учебните часове, използвайки съвременни похвати, които онагледяват и подпомагат разбирането. Пример. Да решим това уравнение. Отговорът е Хикс е равно на 1. В уеб портала за самостоятелна работа ученикът влиза, вижда домашните, решава ги, веднага получава точки и може да види решението. Има справочник за преговор, където са всички типове задачи за упражнение. Раздел Видео. В него качваме уроци по всеки тип задачи и по текущия материал. Новите видеа се добавят своевременно, за да следват учебния процес. Тук е и линкът към урока в Zoom, онлайн класната стая на Математор. И накрая статистика, където ученикът вижда пълна информация. Дали е предал теста, колко точки има от предните тестове, дали е присъствал в час, както и неговата успеваемост като знания по всеки тип задачи и обща оценка как би се справил на матурата. Всичко това е по месеци. Ученикът може да отиде директно на типовете задачи, по които не се чувства сигурен и да започне да ги решава, за да подобри знанията си. А родителят има пълен достъп до статистиката и до цялата функционалност. Matemator.bg. Разликата между почти стигна бала и влезе в мечтаната гимназия.